Хора, аз съм Богомил Костов. Днес, както виждате, ще играме на Fortnite. Опа, така. Днес ще играем на Fortnite, както виждате. Забелязвате го на вашите екрани. Нека да дадем рейди. И просто да играем съвсем нормален епизод. Ники, представи се. Хей, Ники, представи се! Здравейте, аз съм Никола Генчовски, много съм скромен и понякога съм гей. Не бе, как ще го кажеш, бабе? Добре, както и да е. Играта започва, както виждате. Маркни някъде да скочим. Така, хора, в коментарите напишете честит имен ден на Никола Генчовски, защото той днес има имен ден. Яху! Оп, направих един кил, после втори кил, после трети кил, после четвърти, пикекс. Готов съм, брат, направих 20 кила. Ти ли след Савич, бе? Ти да не си мистер Савич. Да, той съм. Да, той съм. Ясно, той съм. Да, бе, да. Да. Така, хора, продължаваме. Къде маркна? Добре, там не става, ама от мен да мине ще става. Но ти път ще кажеш какво ще правя. Ники. Да, чакай, ма. Добре, значи трябва да го чакам ясно. Чайте са то да не касне ми вземе оръжията. Не! Така. Взех едното. Не мога да го убия, хора! Мъртъв. Така. Помпето ми. Така. Помпата ще ми трябва неговата. Сега. Отивам на някъде. Некъв мангал ме. Добре, рип. Така. Ти от всякъде се бият, бе. Какво става, бе? Добре. Рип. Другия ще е рип ли? Да или не? Да. Браво. Да. Така. Ти имаш един кил, защо? Аз имам един кил, ама намерих лава помпа и сега ще направя 8. Много ясно, ти си по-добър от мене. Така, хора. Уху. Ще крадем. Опа. Ники, ние с тебе сме на всяка манджа меродия, бе, брат. Верно. Ники, брат, забравих да ти кажа, че просто трябва да ми съхна спагетите. Имаш ли хил? Да. Ти хубаво имаш, ама има човек при мене. Сега ще отида и ще го пръсна. Мъртъв.
Така. Убили го, убили го. Да. Ама има още един. Което е гаджето му. Гаджето му е рип, брат. Къде има тъпто гаджето, брат? А, чувам го. Чули го? Оп! Да. Стреляй го, бе. Стреляй го. Yes, бе. Така. Тази бомбичка я махам и почвам да се хилвам. О, yes. При мен, човек! Брат, заради него не можах да се хилна. Да не умра некъде, бе. И той вече умря. Не, да го бусне трамвай следващия път. Така, чест. Имаш ли хилове? Имаш, кура ми франи, брат. Брат, какво става? Втори легендари чест намерих. Късмет ли е си? Днеска имаш имен ден все пак. Това оръжие ще го махна, ще го замена с това. И съм окей. Оп! Брат, манджата се прави там, айде идвай. Ма те спряха. Айде да бъдем на любия на тази манджа, искаш ли? Ще си изядем манджата първо. Айде, да ходим да ядем манджа заедно с другите пичове. Така... Дали те ще се преборят за манджа или ние ще видим. Тя спряха да се бият, бе. Да, ама са тука, не са спряли, ето ги. Бутат се. Те с мандръсът. Да, ама не тука, някъде друга да се намерим. Оп! При мене. Тук са. И при мен. Рип единия. Добре. Намери му гаджето. Добре. Рип е другия. Добре, добре. Бруталка, брат. Лилаво. Хил. Намери лилаво? Аз имам две лилави. Така. Използвам хил. Така. Да нафарма патроните. Това не ми трябва. Добре, убихме манджата. Изядохме. Много е вкусна. Да. Има вкус на вкусове. Да, бе. Аре да намерим колата и да караш, защото аз трябва да светна лампата. Намери. Ела да ме вземеш. Гега ли е? Ще дойде, ама няма да дойде. Карай. Стой една секунда. Охо! Чакай да бъдем любими на тази манджа. Натисни спринт. Ето го, ето го, ето го. Къде? Избиха се. Тука. What? Ето това. Рип. 21. Единия. Но не то ме уби. Убили те? Не, ама съм маски малко и ще ме убие. Вземам ли лавата, синята помпа и отивам да го довърша. Видя го, видя го. На много малко, моля. Как? Много те боги, много малко е. Ама някакъв Илан Джона. Да, това е приятеля ми. Няма да ми приема. Давай. Давай. Не! Добре, ще играем ли стоя?
Какво ми правиш, Get Greedy, бе? Помяр. Дано и сънеш некъде, бе. Не. Дай рейди. Хора, сега се... Така, хора, продължаваме с играта, защото ни убиха. Нали, Ники? И вече знам коя помпа ще ми хареса повече този сезон. Малето сезон са много хора нафармени, брат. Много се бият. Каза ли му, а ти после ще го добавиш ли това? Значи хора... Да? Нали ми каза, че ще го добавиш? После... Не искам сега да идва. После ще играм, така ли? Да. Значи да си свършиш видеото и това. Така, хора, почваме игра. Добре. Сега... Ники, да гледаш клипчето. Искам да ти направя победа за видеото. Искам да направиш победа за видеото. Аз няма да правя. Всъщност за какво да правите 5 поинта? Аре бе, да се опитаме за едно. За едно видео. Добре. Колкото да си направя клипчето, да е. Колко кила съм направил още от клипчето? Не. Колкото да си направя клипчето. Сега. Време е да стреляме животни. Нашата манджа меродия започва. Брат, ние да не сме в особената клаша да ставаме животни, бе. Не бе, брат! То ме пикекс. И. Много съм зле. О, точно. Кой досажда? Се... Това ли ти звъня пак? Не, този път е Цецо. Така, хора, малко ме убиха, защото съм много слаб и го издебнах в гръб. Ники, внимавай. Мършата, гледай как стреля, бе! Го заебе му помяра да еба. Ха-ха-ха. Умря ли сега? Ха-ха-ха. Умри! Загини! Ба! То намери ги бати златните оръжия, брат. Опа! Ето ме уби, ета мърша ме уби. Те са от всекъде, бе, брат. Така, хора, той почва да ме вдига. Човек ли? Човек. Да. Мамка му, обиколен си, бе, брат. Къде е? Ето, двама. Един малко. Това е тъпка. Моля, че съм почнем. Другарчето. Браво, бе! Това не е другарчето му. Това е другарчето да би. Онова му беше изневярата. Изневярата му. Това беше изневярата му. Нимай, че оня може да се окаже горе и тебе. Няма. Фиксо, кога ще качваш видеа, бе?
телефона, брат. Сигурно като си купа нещо микрофон за Коледа или някакъв. Оп, манджа ме родия срещу мене. Идвай. Пистолет, бе, който го манджа ме родия сега. Имам си оръжие. Брат, повярвай ми, ще умреш. А брат, аз ще околеш на там с златните оръжия, камо ли ти с пистолетче. Ей! Как? Не ме убиха, ама трябва да си такова това. Брат, ног, Единия ног, брат. Добре, спасите, той е в гръб. Давай. Другия бил ти, аз съм в гръб и Мъртви са. Така. I'm the goat. I'm the goat about you. О, още един начин. И ти подарявам тази лилава помпа, защото имам златна. Кажи баба thank you. Кажи баба thank you. Ох, каква помпичка. Оп, манджа ме роди от среща. Аз стигам точно на там. Видях човек. Ходи го гръмни. Ма те са от всякъде, бе, брат. 29, 30, мъртъв, нокнат. Аз ги видях тия мангасари. Внимай само да не те убият, защото аз съм надалече вече. На майки им костура как спряха се бият. При мен се бият там. Рип. Винаги двама са. Също един са. Единия рип. Да. 28. Трета. Връщам ги майната му. Връщам ги майната му. Ма чакай, бе, брат. Това са били ботки. Ма да го тура в устата им, брат. Двама при мен. Идвам. Един е мъртъв. Не, брат, те са двама! Идвам, ще направя каквото мога, брат. Сори, че ме нападнаха и ботки. Ами, брат, не трябваше да бягаш, трябваше да бъдеш при мен. Трябваше. Ми загубих. Няма двама са. Ма да спрат да ме целят, а? Бати момите ботове, брат. Край. Реди да дам ли? Да. Добре. Това е последна игра, която правя. И ще добавяш ония ли? Да. А ония добър ли? Не много, ама. Искам да го мачкам на птици. Може това да го издрели чудили, защото той ако го гледа. Все пак ако някой му покаже. Добре. Айде да ме види, не ми покажа. Не съм лицемер за да се крия.
Всеки звяр има своя кошмар. Като моя кошмар е само на двама. Така, хора, ако умреме това и на тази игра, просто аз ще рейджквитна и ще се самоубия. Добра идея, а? Не. Да, добре. При мен има бот. При мен няма никой. Бота ли се биеш? Да. Нок. Човек ли? Да. Чакай, Ники! Манджа ме родия пред нас. Аз не там отивам. Има ли още гаджета? Явно не. Що ме мъртъв, по-добре да стоим тук, защото гаджето му ще се появи. Не бе, той умря директно, нямаш приятел. Манджа ме родия. Хи! Ама с бот. Това манджа между хора и ботове. То бот, кой е стрелач? Ето. Нок. Гаджето му ще заведе. Ето го гаджето. Гаджето му дете. Много сме добри, бе. Да, но нещо не върви напоследък. Оп, манджа ме родия. О, yes. Видя ги. И аз няма компютър, perfect. Единия нок. Другия дет. И той дет. Сам аз му набих 110 тила да уръчи. Да, ма ми взеха много. Ама чакай, они си го убиха, защо продължавам с 2 кила на тебе ти го даде? Не знам. Буквално ми изписа кил и аз останах с 2 и ти го даде на тебе. Не знам. О! Манджа ме родия пред мен е човек.
Оп! Ма те се бият при тебе. Не, ботове. Ботове са. Тия досадни бутове само за отжили ги махнаха, бе. О, майка ми мръсна дева! Но са досадни, бе, брат. Не отива към тебе. Единия рип, ама другия избега. Другия избега, брат, чай го... някой ме стреля. Това са мазните ботки. Стига, бе, брат, това ти гадните. Ники, умирам, брат, бягам от тука. Тия ми взеха бая. Пати досадните ботове, бе, деба. Дори не се отказват, да. Хил, имаш ли? Не. Пати досадниците, брат. Никакъв хил ли нямат, бе, брат? Не знам. Идвам.
Така, вече съм пълен с оръжия. Оп, хил. Манджа мелодия се получава. Я съм в нея. Идвам. Някой се е такова. Ма защо по мене, бе, ботове? Аз дойдох и те по мене. А има друг човек също. Това е бурната с петела. Аз ги убих спокойно. Не, бро. И вече имам хил. Не бе. Така, готов съм. Идвам. За кое? Това са досадните ботове. Кой да има такова? Къде ги видя? А ти не го отвори. А това аз го отворих, да. О, заболява врата. Ей! Аз тръгнах към обратната посока, а не трябваше натам. Това видео става все по-дълго. Бати, гадните досадни ботове, бе, брат, дразнат ме. Аз стрелям. Къде има манджа меродия? При мен човек 60 му взех с колата. И при мен има човек. Мъртви са, спокойно.
Не! Аре бе, изрод. Убили го? Да. Обаче са двама. Така, като ми свършват патроните. Аз ги убих. О, стрелно. Къде го бе? Отзад. Защита. Видя го. Помяр гнил, бе! Майка ти си малазена! Как бе? Бати мишката, брат! Еми хора, това беше всичко от клипа и Арчел. Не мога спра. Аре, бай хора.